По начин на супа с фиде. Необходими са ни 600 грама спанак, една глава лук, 2 стръка зелен чесън, 2 моркова, целина, 100 грама фиде, зеленчуков бульон 1 литър, гореща вода 1 литър, за застройката 2 яйца, 200 грама кисело мляко, сол, олио, черен и червен пипер, риган и магданоз. Запържваме морковите, за да се пуснат цвета и така нашата супа ще стане жълта. Добавяме чесъна. И лука. Запържваме за още 5 минути. Засоляваме. Нарязваме целината, която също добавяме към морковите, лука и чесъна. Добавяме спанака. Посоляваме и го задушаваме за 10 минути. След което добавяме зеленчуков бульон 1 литър. След като заврим, добавяме 1 литър гореща вода. Вкусаваме с черен и червен пипер и риган. След като супата отново заври, добавяме фидето.
и варим още 12 минути. Приготвяме се за стройката за супата, като разбиваме 2 яйца с 200 грама кисело мляко. Когато супата е готова, поръсваме с магданоз и изчакваме да се поохлади, за да може да добавиме застройката. След като вече се е поохладила, добавяме застройката. Желая ви добър апетит и до нови срещи!